Това е Бойва Кленов Фрими. Пак е петък. И... Николета смени Малдивите с съпаре в баня. Изправо е българското от умиление, трети ден не се храня. Златка на благо заприлича на бившата му е смер. Тази новина директно въдворява в психодиспансер. А Сузаните горката пак на помпала джуки. Пеели преслава, танцуват и шияс и перуки. Някои устаряват като катедрали, други като галоши. Его Роналдо за МПС 11 милиона потроши. Зукърбърд във Фейсбук щял да прави чистка. Просто има късмет, че не го е добавила някоя миска. А Сузаните горката пак на помпала джуки. Пеели Слава, танцуват и шияс и перуки. Снима фотосесия в метрото. Кембъл Наоми. От трети клас сънувам, че разменяме атоми върху балатоми. На 4 май София ще разсърси Лени Кравиц. I belong to you и какво като не съм красавиц. А Сузаните горката пак на помпала джуки. Пели през слава, танцуват и шияс и перуки. Въпреки че не винаги аз имах нужда от чадър. Емо Чулаков ще липсва, хуморът му беше добър. Котка взе, че скри лотариен билет печеливш. Пазила го за романтичен уикенд с Гарфилд в Париж. И аз пазя една тройка от тотото да заведа благоверната на романтичен уикенд в Родозем. За годишната ни, за нашото анивърсари, късам си аз, изтъкан от лиричност.